помня, ама и не е съвсем сигурно, в ей тази зона има подово отопление. Къде е мой колектор на кутия? Как се управлява? Не се знае. Никой не знае. Намираме се в апартамента на сестра ми и всъщност имаме монтирани подове, някои декорации, както виждате, баните са готови, ето довършват и плочките, те първа стъпалата трябва да се сложат отгоре. Сега тук с кухнята трябва да го решим като дълбочина, как ще стане, защото това си беше бетон и съответно тръбите минават отпред. 69,5 се явява камък. Добре. И по-дълбоко, така че горе е хубаво да е по-дълбоко. Да, за да е достъпен. И другото, което трябва да решим е, дали все едно Рали искаше да равни с този предния ръб кухнята. Цветовете ние сме дали може би някакви съвсем ориентировъчни, ама да се потвърдат предварително на някаква мостра, ти да си го видиш живо, да си кажеш. Моля сърдечно мострички на цветовете и там някакви. И тя да си ги погледне още веднъж по NCS преди да поръча. Така сме ги показала цветовете. Да, добре. Ама за тези ламелите, вертикалните, тук дали имате стратегия как ще станат? Да. Добре. С метални профили или? Металните плати, които тя беше, само че са си дървени, не те е металните. Прави се един нут и се карват. И се едно се плъзгат по това и се оставя някакво отстояние между тях. Да. А самите те като те тая... Те 36 дебели, двойна дебелина. Mm-hmm. Ай, това е, както е паркет. Така. Стая дебелина и надолу е някъде около 18 мм. Mm-hmm. А онова, както на принципа на паркета. Ага, като се едно на плъзгащите врати, тия палчета да се слагат. Нещо такова. Но това, което го правиме 50, не го нутваме до края, mm-hmm. за да може да се спре в него. Да. И като влезе, и то се спира в... Тоест, ако тези след това искаш да ги махнеш, за да си чистиш паркета, ти като ги плъзнеш, то ще ти остане по половин дебелина отпред и отзад, за да можеш да си... Не е желателно да ги вадиш. Да ги вадиш. Тогава, ако те бърка, дали са монтирани с лепило или с дюбел? Дали банята? Ми так, браво на тебе. Баните са страхотни, ли? Ама ти по-добре, не аз забивам и тук във ъгъла. Не искам и защото е крив ъгъл. Ама не, аз не искам. Така че по-добре да ги имат тези... 13-14-15 см от мивката. Ама така или иначе, тук ти е туалетната, тя в момента я няма, но ти имаш, общо взето, тук ти е максимум да застанеш отпред 55. Ето тук. Колко ти е? 48 да сте взели? Да. И другото, което си говорихме сега, то е проектирано да правиш шкафа. Нали така? Тебе поговорихме, Меги, да го помислиме какво вече, като го видиме. Щото правия шкаф, прави там една дупка. Прави, да. Рали, най-вероятно двата ти прави ъгли не са прави. Не, не прави, прави. Никакъв прави. Да. Нито в един, нито няма, тя се виждам, че е крива, тя е посука на цялата баня. Ако там някакси ще го изложиш в единия край, ако трябва да го спреш и в другия край, съвсем шеф тазаме. Може да не гледаш на там просто. Няма, не е безумно много. Абе не е, бе, ще си сложиш тук две закачалки и ще си държиш кърпите на това там. За мивката. Не е безумно много. Thank you.
запалене от двете страни на спалнята и от вратата на централната. Така ли? И едно палене тук на това нещо. Не е да стои отзад, нали? Ей тук долу. Аз бях направила LED светлината да бъде на ключ тук, обаче май го променихме да бъде с датчик. Да. Това коментирано ли е с тях? Това, което аз правя в момента е да проверя абсолютно всички ключови контакти, които вече са пуснати като инсталации и е време да поръчаме самите механизми за монтаж. И предвид факта, че може би винаги има някакви промени от сорта на това дали да го направим така или иначе, или клиент е дошъл и е казал, я ми извадете още един контакт тук, е разумно да направим справка на това какво сме заявили като изкарване на инсталация и какво в действителност се е случило, за да нямаме местене напред-назад. В случая времето ни го позволява да си направим тази проверка и след това продължаваме по задачи. А пък Митко слага челните плочки по стъпалата, които са доста готини, черно-бели, с такава една шарка, която всъщност е много интересна. Аз се вълнувам да видя поне една част завършена, така че преди да си тръгне, може и да имаме този шанс да го направим. Оттам като влизаш, ще виждаш този ъгъл, от тук като се качваш, по-скоро това ще виждаш. А от тук ще виждаш, няма да виждаш, от тук виждаш стъпала. Да, добре, и така от сам. От към вратата. Няма никаква изненада тук с това. А това плътно го... Е, не, то е ясно, няма как да е точно. Добре, а те стъпалата като ги направят, ще си им направят отдолу да има олей за осветлението. Да, Никола, трябва да ми кажа колко е разбира. 16 или 18. Да, ще ти кажа. Ами добре, айде, чао. Гардероб, ма защо мислиш гардероб? Концепцията ти още не я знаеме. Моля те, отвори нашия сайт. studioshkafa.com. Отиди на проектите. До ето този и тези двата апартамента. Значи, че ти имаш до редовете, не ти казвам да направиш това. Просто ти казвам да мислиш за това, че трябва да има нещо, което много да грабва очите, да е много интересно, без да има функция на постоянен дом. Може да използваме, нали, някакви интересни неща. И в случая тук рамката, да речем, е нещо интересното. Нямаш толкова много мебелировка, колкото самата идея, нали, на някакви съчетаване на някакви неща. Отиди на спалнята. Дай нататък, по-нагоре. Това се опитвам да ти кажа. Нали, в спалнята пък имаш все едно много интересно пак, нали, довършване тук на тая табла с тая рамка. Тоест, това е обикновена рамка за картини. Може да търсиш някакви неща, които са въобще не са за интериора. Въобще. В смисъл, една домакиня никога не би го приела, защото трябва да му бърше прах или ще я дразни и след две години, ако живее с това нещо. Виж металната врата, която също е трудна, така да се каже, за поддръжка, но за Airbnb може такова нещо. Не, хората някой път се кефат на неща, които в домовеца никога не биха ги сложили. Това е и нашата игра. Дай гардероба ти покажа. Той не, че не беше страшно предизвикателство. Хем е метален, интересен, хем, нали, всичко се вижда и така нататък. Също, нали, не то беше? Да. Да. Други апартамент. Върни се там на това. И там е същото, нали. Ние просто различен вайб търсихме, но никъде нямаш солидни мебели, имаш по-скоро някаква закачка, нещо хитро. Тук това не работи като абсорбатор, то е просто декорация. Нали, тук остана този път и затова го направихме да е малко по-винтич и така нататък. Така че не се хващай да правиш гардероб, а по-скоро мисли за това какво ще е нещо, което
като го види, примерно това тук, силните цветове, нали, са по-ясни. Не знам дали там това ще търсим, но една домакиня или един човек вкъщи това няма да си го направи. Ще каже, това не се живее. Примерно е това легло. То е абсурдно. Обаче е интересно. И ще каже, нали, за 5 дена ще отиде и ще бъде с удоволствие в това пространство. Разбираш ли каква е провокацията на това? Не е толкова да е функционално и да е удобно, а да е нещо, което е крейзи, обаче ще привлече вниманието, ще излезнеш и изпъкне от другите апартаменти. Откъде е? Произведохме го. Кията. Да. Разбираш ли, затова не дей да бързаш да строиш мебели, ако щеш прекари 2 дена в ресърч. И измисли нещо, което да е абсурдно, интересно и същото време да е красиво. Айде, отиваме и има работа. Не се захващай по функционалността и как, нали, и трябва да има това и това и това и това. Не трябва да има. Представи си, че не трябва да го има. Мисли, каква ни е все едно главната идея. Те всъщност това търсят. Те функционалност може да си направи сами. На тях им трябва бруталната идея, която ние ще им дадем. Искам да ми избухнеш с идея. Плиз, айде. Да, с Крис обсъждахме в офиса всъщност важността на артистичната дизайнерска идея е това, което искам да обърна внимание сега. За Airbnb апартамента, който миналата седмица взехме размери, много ясно клиентите ни казаха, ние сме направили няколко апартамента. Даже доколкото разбирам, това си име рутинен бизнес. Искаме нещо повече, искаме дизайн. И всъщност нашата работа е точно тая абстрактна, штура идея, за която те няма да се сетят. Иначе, от гледна точка да го направим приемливо, те ще се справят и без нас. Разбирам, наясно съм, че Крис е млад, но той има много щуро въображение. Просто трябва да намеря начина да го поощря, така че да избухне, да даде това нещо, което го насеща, защото аз съм виждала какво прави той и той може да го направи, абсолютно убедена съм. Естествено, че ако толкова му се стори сложна задачата, има кой да го избухне, но смятам, че дизайнера има точно тази роля. Не да са му перфектни чертежите, не да му е съобразено всяко място за съхранение, така че да могат да се приберат и последните ненужни чорапи в една къща. А точно това да даде страхотната идея, концепцията. И е много важно. И затова наистина се ядосвам на дизайнери, без да имам конкретно предвид някой, които толкова се стремат да направят нещата правилно, че забравят, че всеки може да го направи правилно. А истински творческите дизайни са тези, които са смели, които са неочаквани, които нормален, не е нормален, ами така човек, който има друга професия, просто няма да има смелостта да го измисли. Така че, ако случайно сега сред вас има хора, които се занимават с дизайн, мислете за това. Трябва всеки един творец да може да допринесе наистина с творчество, а не само с перфектните чертежи. Въпреки, че перфектните чертежи са задължителни. Но не са единствено условие. Затова проектирахме едно пространство, което не може да се нарече точно какво е. Защото е като зала за събития, които може да се провеждат най-различни неща. Предизвикателство беше да предвидим всички неща, които могат да се случат в това пространство, за да го подготвим така, че да бъде гъвкаво и адаптивно към различни дейности. Йога студио, танцово студио, разни такива неща, срещи психологически, сугестопедически, уроци с деца. Много интересно място, което предстои да влезне в реализация. И понеже имаме така едно... Почти съм сигурна, че съм насам. Ако не съм насам, ще разберем.
Намира се на минус етаж. Влиза се, слиза се по едни стълби в нещо като английски двор и всъщност има витрина, която гледа се едно към улицата, но той е на един етаж под улицата. И всъщност трябва да намерим строителна група, която да направи ремонта. Предизвикателно е мястото. Някога правено за сладкарница, от всякъде има изводи за мивки. Ето тук имаме място, най-сетне ЕСИС. Има изводи за много мивки, трябва да се направи изцяло нова електроинсталация, подовите за маски трябва да се довършат, защото са абсолютно строителни и мега неравни. Изобщо да, имаме проект, имаме идея и знаем, че ще бъде много красиво някой ден, но за да стигнем до този някой ден, е сега предстои екшена. Така че запретнали сме ръкави и действаме, нямаме време за отлагане. За есента до идея, децата няма къде да ходят на уроци по математика. Хайде! Сега, това от колоната нататъка са прозорците на нашето място, като собственичката си представя, че ще облагороди това нещо, но това ще е на втория етап, нали, първо вътре. В принцип, ние винаги подготвяме такава таблица, в която ви ги подаваме дейности, количества, квадратури и така нататък. Точно, че ние с дървото не можем да поемем. Смисъл всичко, което е като дърво зададено и въобще. Не, там мебелите ще си го правят. Ток, ВК, шпаковка, боя, гипсокартон. Така. Нали... Това ни трябва. Плочките, баня, да. Банята, комплекция, всичко по ВК вътре и така нататък и това. Да. Имаме, това и очаквам. Всички дървени работи и мебелистите ще ги поемат. Да. Добре, супер. Сегашната ни среща е по-скоро, нали, вие хем да го видите. Второ, да кажете, представлява ли интерес, бихте ли се ангажирали да го работите. Първо има някакво подово отопление, което ние те първо ще разберем работи или няма ли да работи и не знаем точно дали е на цялата площ или не, но го казвам за някаква ваша информация. Нали, тук е тази дупка, естествено, трябва да се запълни. Да, важно, добре. Тук е тая магистрала, скрива тръбина топофикация. А за мен тези картони, които са, много вие ще кажете, дали може да се ползват или ще трябва да ги... Ще е хубаво да се направи някакъв ден, но това ще се види вътре. Това се върна. Примерно всичките тези ВИК неща се елиминират. Нещо интересно, което ще ви покажа отзад. Защото нямаме нито един архитектурен чертеж, нямаме представа нито за шахти, нито за тръби, нищо такова няма. И строителя няма. И така. Тук виждам помещението, това ще трябва да се разкърти едно насилие от къде и да се... Ако остава там туалетната в този край, там остава, тук. Но ще трябва да се види от къде идват дерния, са запушени с времето, нищо и такова ще трябва да се направи. Да, добре. Сифона предполагам, че трябва да се премести. Да, иначе тук ще го напишем като цяло да се разкърти за маската цялата. Да. Строителя на сградата е казал, че може да стане това нещо. И да, там ще се докарам. Някак си представя, че би трябвало да има тръби и вода до тук. Те трябва да се зазидат. Това ще трябва да се зазида. И другото, което се затваря. Да. Тук тавана ще го затвориме. Пак е и тук тези трасета. Топофикационни, вероятно, също и темена. Тук е равен таван или ще има? Равен. Равен. Да. Пуснали сме го 50 см, но това е много грубо, нали, защото... Ще го мерим на място. Сега сме го направили това да е като коридор, обаче все едно ние го местим. И тук ще има врата. И тук ще е врата, плъзгаща. Тя тази врата няма да запушва от стената, тогава тази стена ще забие директно до вратата. Добре, и там ще го изправим. Изграждане на стена, плъзгащата врата и... Така е планирано, да. И тогава вече тази стена, ако се прави, тя ще забие в тази. Добре. Била, да, и там не ни прецаква пък входа. Това става само шпаковка. Mm-hmm.
Е, той един да запредне ръкави и да каже, че ще стане и ще стане. Времето е на наша страна. Хайде! Просто защото отиваме да се забавляваме повече, отколкото да работим. Не, че ние не се забавляваме, докато работим. Но отиваме до един шоурум, в който предлагат много готини различни материали за интериора. И всъщност сега дамата, която е собственик на това студио, се върна от няколко последователни изложения. С новости, които са от световните брандове, и отиваме малко да се вдъхновим и да почерпим ноу-хау от това какво е излезнало сега на световния пазар. Малко повече лайфстайл, но пък как да бъдем супер топ дизайнери, ако не знаем тенденциите? Това е местенция, дето не всеки може да попадне. Ако решите, ще ви направя връзка, но не е там въпроса. И това не е рекламно съобщение, просто наистина го отлагам от много време. И просто днес имаме среща, независимо, че снимаме. И ще разгледаме малко каталози, столове, дивани, маси, шкафчета и... Ще пием просеко. За новите тенденции в интериора. И за изобилие. И за изобилие. Да, изобилието пачули, да, там капаш навсякъде, да. Пачулито. Портфела. Да, точно и... така. Тия по-заоблени, светли шкафове. И, това е много готино, много за туалетка. За home office и за туалетка. Това е за туалетка. Какво е това? Тук как отблясва? Да, отблясва. Уникален оникс. Ето тук после съм снимала. Да. За баня става... Имат и матова. Да. Де си прилага стратегии и тактики. Ами, приятели, поизморихме се вече. Факт е, че денят завършва, макар и слънцето точно да изгря. Беше вълнуващ ден. Благодаря ви, че споделихте неделя сутрин с нас и тази неделя. Надявам се да има слънце зад прозорците ви или където сте. Ако не, поне в душите и сърцата, и да имате много вдъхновение, да имате прекрасна неделя. Благодаря ви. Абонирайте се за канала, харесайте видеото. Ако имате какво да ми споделите, с радост ще го прочета в коментарите и ви очаквам отново следващата неделя, тук в 10. Чао!